Забравих, че имам Twix в джоба и бях заспала. Уху! Излязох на кличещето. Много е топло. В Лондон беше минус 2 градуса и сме доста дебело обличани. Тук е, мисля, че около 18. Взехме си билет, като мислехме, че X2 ходи до Валета, но веднага проверихме, като си качихме, че X4, 2 евро струва. Въжи 2 часа и реално може да го използваме и за други автобус. И тук този, където не остави автобусчето, има едно голямо шадраванче с бронзове скулптури по него. Виж, доста готино. Самия град навсякъде, от летището тук, докато идохме и като кацахме, е такава архитектура. И само два небостъргача видяхме в другото, като пътувахме насам. Иначе всичко останало беше в този стил, дори новите сгради ги стоят така. Търсим магазин. Влязохме в тази малка уличка. Между другото, влязохме в магазин за сувенири. Те продават такива английски телефонни кабинки. Първо впечатление, че не е особено скъпо. Кафето на летището беше 2,50 евро. И магнитите бяха по 1,50, по 1,90. По специални магнити бяха по 4 паунда. 4 евро. Так му седнахме на едно кафенце и отивам до туалета. И трябва да мина през разни коридори. Склижа доста готино. Просто много старо. Се носи в съвсем различна епоха. Интересно. Тук няма камера май. Вентилатор. Може ли цената в Малта да е най-съща за кафето, както е във Варна? Сега пред 2 седмици във Варна кафето вече е станало 5 лева. В смисъл, къде си че? Тук е 2,50 евро. Добре, поръчахме си кафенца за Влади. Аз поръчах фреш от Портокал. Не знам защо е толкова. Но между другото, по пътя видяхме в предкъщите на някои хора имаше такива дървета с портокал. И това е калцоне. И вътре е с моцарела, прошуто, доматен сос и лук. Ай, знае, накрая добре дошли в Малта. Изпихме си кафето. Чиваме надолу към морето. А реално аз мисля, че е доста удобно. Отсреща се вижда точно морето. Плавно мисля, че 10 минути? 10 минути, да. Защото искаме да учим до едни градини, които гледахме, че са нещо като на другия край на острова Тошвик, защото бързата е в мен. И са на 7 минути пеша. Така че в Валет сме в момента. И днес ще прекараме деня тук и малко по-късно ще направим програма за следващи няколко дена. Оставаме 3 дена и половина горе-долу. Ето по тази улица вървим и надолу от такава далечината се вижда морето вече. След 2 минути вървени вече сме на площада и отпред се вижда морето доста по-ясно. Това HSBC е английска банка и е абсолютно навсякъде тук. Сме сигурни дали сме на правените места за туристи или просто е доста извън сезон. Няма много хора. Тук във водата има много бокуци. Масово са такива пластмасови шишета, големи шишета. Изглежда доста мръсно, пък реално самата вода е доста чиста, кристална, вижда се на дъното. Отиваме към тази кампана и оттам се вижда, май една идея по-високо и се вижда повече. Като цяло е доста красиво. А, там има мощи, виж. А, да. Приличат на португалските мощи. Може би може да се отиде до фара оттам. Този фар е там в ремонт, нещо около фара. Като цяло е доста готино, съвсем различно. А, тук виж вече има туристи, тук повече хора. Явно дойдохме от друго място. По-различно се усеща, няма ги типичните сгради, които ги има в европейските градове. Вкъщи имам 10 чифта на здраве очила. Имаме 2 шапки с козирка. Нищо не съм се взела, ама нищичко. И това слънце много ме дразни очите. През цялото време е така, промигвам, не мога да се отворя очите като хората. Тук сме в едните градини, които са във Валета.
Между другото е топло, обаче като духне става доста хладничко. И тук имаме фонтанче. И тук отново имаме панорамна гледка към града. Ето и камбаната от тази страна. Мисля, че една част от Игра на тронове е снимана точно в Малта, ако не си лъжа. И тук има музей на войната. Ние мислехме, че са градините, но градините са реално отгоре. И е 3 евро входа, което изобщо не е много. Това са горните градини. Реално се падат една идея по-високо. И пак има доста пейки. На предното място също имаше много пейки, където може да седнете и да гледате гледката. Музея се вижда и от тук, от градините. Реално има доста оръдия. Сега не сме сигурни дали музея затваря в 4 часа или в 4 часа стрелят. Върнахме се отново в началното положение. Реално разгледахме всичко, даже не сме ползвали толкова много карта. Това тук е нещо като амфитеатър. Отгоре го бяхме видели. То не е много голямо. Приключихме с обикалянето май. Ще погледнем дали има още нещо, но мисля, че няма нещо, кой знае какво за разглеждане останало. Да кажем, нали, че са минали около 3 часа, може би. И то с много така бавно вървене, доста седене. Така, да ви апдейтна за ситуацията. Искахме да хапнем някъде, преди да отидем. Ние оставяме в съседен град. Тук градовете са буквално квартал, все едно на града. И искахме да хапнем преди да отидем тук във Валета. Обаче ресторантите, които са точно тук на центъра, пък то няма други ресторанти, ние не успяхме да намерим. Порцията струва от 25 евро нагоре. И си мислихме дали ако учим от другата страна, където реално ще останем, което не е много далече, няма да са по-евтини. И всъщност открихме там доста по-готини ресторанти. Като цяло тук храната е средиземноморска, основно италианска. Има няколко пъба заради английското влияние на острова. И също има и гръцка храната. От другата страна, където ние ще нощуваме, има доста гръцки и италиански ресторанти и са доста по-евтини, поне на картата така показва. Сега вървим да схванем ферибот, за да отидем от другата страна. Без да искам, видяхме и катедралата от тук, Сейнт Пол, която е реплика на нашата катедрала Сейнт Пол. Ще вървим и видяхме кокошка. Оле, мислех, че тръгва към нас. Май с това фери ще ходим. И от среща е другия град. Единия и е там е третия град. Само е там май трябва да слизим долу. Да. Ето цените на ферито. Реално е 1,50 за възрастни. Зимата само е до 7-15, лятото има по-късни. Най-дя по-скъпо на 25 цента, които не е много изобщо. Вече сме от другата страна. Това е остров Мануел и е служил като военна база през Втората световна война. Ето този ресторант намерихме. Има много хубави снимки и отзиви в Google. Опа, Mediterranean. Влади си поръча гирос. Доста голямо изглежда. Да, с цицики. Да, ще изчакам да дойде твоето. Що не се охапваш, докато е толкова? Че на мен ми отне малко време, докато избера. Това е детска порция. И си взех само това сирене допълнително. Ние сме в спа и намерихме това, за което дойдохме. Даже има такива десертчета. Има такива малки йогурте с бомбонки. Също има и такива запиене. Също е готино, защото този магазин работи до 12 вечерта. Тук има доста английска стока. В същото време има доста, не знам, италиански или местни неща, може би италиански. Вижте какво намерих. Бисквитки с шонфастък, крем от шонфастък. Това лент мече е 2,75 евро, което може би е 2,40 на паунди. При нас дори намалено е 3 паунда. В Уейтроуз, не знам да снимам, мисля, че е горе-долу същата цена. Сега вървим тук по пешеходната алея към
хотела ни. И ние сме в Слиема, а пък хотела е до Слиема. Много близко, на половин час пеша. И имаме едно красиво залеще с яхте. Тази част е много готина, защото има сякаш повече местни хора, има доста повече заведения. А тук всичко това са нови сгради. Доста натам са нови сгради всичко. Жилищни. Видяхме някаква църква. Сега ще я посетим. Вече сме в хотела Airbnb-то. Сега ще ви разведа. Започваме от вратата. Имаме сушилник, лек хол с телевизор, трапезна масичка. И тук веднага имаме една туалетна с душ кабина. О, той има и пералня тук. Може да се изберем, ако идваме за по-дълго време. И тук имаме кухненската част. Има абсолютно всичко необходимо за някакъв по-дълъг престой. В случая ни по-малко време ще оставаме. И спалнята, която е доста голяма. В смисъл, самото легло е много голямо. Също тук имаме гардероб. Е доста добре, особено за цената си. Забравих да ви покажа терасата или двор. Не знам точно как се води. Не е голямо, достатъчно е. И е само за нас. Само на нашия етаж ма. Тук не сплиза светлина, сигурно през деня. Между другото, забравих да ви кажа колко излезе сметката в ресторанта. Два коктейла с двете хранения. Да, нещо друго. Екстрата беше средното, което си бях поръчала. Излезе 23,50. За коктейлите имаше happy hour. Бяха два за един. Но останалата хранение беше скъпа. Особено за порциите, които предлагаха. Имаше и по-скъпи неща. Мусаката не знам защо винаги е някаква по-скъпа. Беше 17 евро. Примерно за 7 евро може да се вземете доста голяма порция. Моята беше с шиш, салата и картофи, което абсолютно всичко необходимо. Контактите са като английските контакти. Една приятелка беше казала да се вземем от двата вида, и европейско и английско, защото били различни на различните места. Добре, че така направихме, защото иначе не знам как ще да заредим нещата. Една среднощна вечеря, пица с аншиови. И сега ще си пуснем, гледаме Full Meal Once на Netflix. Най-вероятно, докато пробутя ви звучи, сме го изгледали вече. Добро утро, ден 2. Сега хващаме автобус. Тук ще слязохме от един, сега се прекачваме на друг. И отиваме до другия край на острова, за да може да отидем до съседните острови. Все още не сме сигурни как ще стигнем там, дали има организирани турове или дали има такива ферита, които са от самата община. И когато стигнем там, ще разберем. Тук срещаме, между другото се вижда Сейнт Джулиан. Там даже има малко пристанище, ми се струва. Това е едно от местата, които вчера ми препоръчаха на Instagram Story. Като се качате в автобуса, седнете отдясно, понеже всичките гледки би трябвало да са отдясно. Ще минаваме през различни гробове, докато стигнем крайната дестинация. Автобуса се счупе. Сега ще чакаме друг бус да дойде и да се прехвърлям там. В Сиркава сме в момента, дойдохме с автобус и има два варианта. Маля, вижте водата колко е красива. Уникално. И има два острова. Един е Кумино, където е Синята лагуна, и другия е Гозо, който е по-голям остров. Но се оказа, че първо, че е зима, второ, че е много ветрове до днеска, а не съм тук е. Няма такива турове до Синята лагуна и може да идем до Гозо, ако искаме. Вече сме в фейербочето за Гозо и реално се плаща на връщане. Казаха, че е 4,65. Фейербота върви почти денонощно, само един час между 12 и 1 вечерта не работи. И там
това реално среща комбино. Казаха, питах няколко човека на няколко места, казах, че защото е много ветровито днеска, няма да ходят. А пък Гозо е по-голям, има какво да се прави там. Мислям да хапнем. Та 4.65 казаха, че е билета, който се плаща на връщане. Ме е интересно, ако случайно кажа, че е повече. Няма какво да направиш, трябва да плачеш. Вече сме на Гозо. Сега ще се ходим автобуса да отидем до Виктория. Това е един град в острова и там ще хапнем нещо. Тук има доста туристически места и по същия начин, както вчера беше във Валета. Си мислям, че във Виктория ще има по-хубави неща. Вече сме във Виктория. Това горе, мисля, че е това, защото няма друго високо нещо тук наоколо, е стар затвор, реално може да се посети, може да влезете в някои от килиите, даже има с поставени манекени, такива неща за по-реалистично преживяване. Отиваме да хапнем, няма кой знае какво нещо да се види тук, поне спря да вали. Харесахме се това кафе, което е като малко като пъп направено, вътре трябва да има сандвичи. О, има някаква супа равиоли. Добре, харесваме. Интериора ни хареса, в Google-то гледахме. Горе е шоколад за Влади. Много добре изглежда. Ей, това е някаква коледна торта, каза момчето. Дойде ни храничката. Това е супот лища, пасирана лища и тук лазаня. Реално тези неща ще си ги разделям. Донесаха цяла купичка с пармезан. Имаме и хлебче. Нахранихме се и чакаме автобусчето. И има една красива така. Но там може би валя, защото е доста облачно и мрачно. Сега почехме за идването и за връщането по 4.65 на човек. И беше много красивичко тук. Няма кой знае какво нещо да се види, но наистина е красиво. И се личи, че е по-малък остров, има доста повече природа така, по ней покрай пристанището. Вече сме в Слиема, голямо пътуване днеска. Добре, че тръгнахме пълно време, защото вече е тъмно тук. 6.15 има доста вълни. Морето е много бурно. И сега се отправяме към една гледка, където се вижда Валета. И по-късно, не мислях, че ще огладнем докато дойдем до тук, но не сме гладни все още. Но с нощ огладняхме късно. И малко не се излизат както стане по-късничка. Валета се вижда от среща. Катедралата също може така леко да се види, но не е светната. Не знам дали ще е светнат малко по-късно. Те и лампите все още не са светнати. И натам се вижда частта, където ние оставаме. Гези или беше нещо такова. И тук е Слиема. Жрото е много готино. Вече сме на мола, случайно го открихме, точно до този viewpoint, откъдето се вижда Валета. Няма много хора навън, между другото. Това е любимата ми газирана напитка и за първи път виждам малък швепс. Тази пица има мети орехи. Това е 4 сирена и отгоре има мети орехи. Много различно. И десертче. И там се вижда Сейнт Пол. Знам дали кулата е осветена. Та до нея е купола на самата църква. Вече сме в един съседен град. Реално вървяхме тук покрай водата. И има едно такова малко яхте, но пристанеще там има по-големи яхте. И осъзнахме, че може би вече вървим доста. Не, че е много. То буквално е на 10 минути пеша от тук. Добро утро, ден 3. В момента вървим към Сейнт Джулианс, което е съседен град. Вчера ви показах
докато чакахме автобуса, той се виждаше от среща. И реално е на 30 минути от нашия хотел пеша. Много е трудно да се върви тук. Ако пресечете където ви падне, както е в Англия, дават ви път, но наистина е доста трудно. Тук трябва да завим и затворя на уличката. Вчера беше 14-15 градуса, но понеже духаше и нямаше слънце, се усещаше много студено. И бях с тениска, пуловер, шал, шапка и яке, докато днеска е толкова топло и съм само по една блузка и се усеща много, много топло. Просто защото няма... В момента има вятър на тази улица, но като цяло няма вятър. И на слънце се усеща много топло. След 10-15 минутки вървение вече виждаме морето. Даже сме почти там. Ето, вече сме на плажа. Има малко, съвсем малко ивица пясък. Ако не държите да сте на пясъка и може да сте мокри през цялото време, може да се позиционирате тук. Седнахме на едно кафененце тук, Клей, със страхотна гледка. Дойде част поръчката вече. Дойде ни и тощчето. Ей така, искам всяка сутрин да закусвам. Седнахме на кафенце, това е тирамису. Дойдохме тук в мола реално на Сент Джулиус. Вървим вече към Слиема. Може би около един час ще ни отнеме. Надявам се през цялото време да има такава алея, където да може да вървим. По картата изглежда, че има, така че може да стигнем по този начин. Иначе, ако тръгнем през градовете, ще бъде доста по-бързо. Между другото, там на кафенето, където бяхме седнали, кафето струваше 2,20 и този сандвич, който беше с чипс и с салата, беше 6 евро. Във Варна, като бяхме пред 2 седмици. Кафето струваше 5 лева навсякъде, където ходихме нормалните кафенета. И такива тостове и сандвичи бяха между 10 и 12 лева, които накрая излиза същото. И все пак не мисля, че стандарта в Варна позволява такова вдигане на цените. Все пак не е някаква голяма туристическа атракция, като сметнеш, че Малта е доста популярна, особено сред британците. Върнахме се отново на панорамното мостче. Разходихме се около един час. Наистина ми се стори супер бързо. Минахме през майта, всъщност нямаше други градове по пътя, но беше много приятна разходка покрай морето. Отново сме на същото място. Влади яде гирос. Много е хубаво. Ние по принцип като си харесаме някъде, сядаме там основно. Дойдохме тук да пием по нещо. Реално това е кафенинце като бар направено, там се вижда морето, валета се виждаме там. И вътре е много готино направено. Поръчахме си по един горещ чоколад, този е екстра гъст. Зараза сме, има някакви намаления, да видим аз дали ще мога да се придържам към това, което искам да не скупам дрехи от Fast Fashion, много-много. Тези сатенени рокли ми харесаха, но просто всички са толкова раздърпани навсякъде, тук долу или горе. Иначе е много гочна. И 18 евро, да. Между другото, отдавна не съм виждала такова намаление по магазините, защото при нас основно е онлайн и ако успееш да се намериш нещо онлайн, в магазините вече не съм виждала такива намаления. Тук има цяло семейство в патици на тази лодчица. Гледката, като излезем от нашия хотел, отсреща се вижда катедралата. Добро утро! Ден четвърти, последен ден. Вече сме във Валета, много бързо стигнахме. Като цяло не знам защо има толкова много коле в Малта навсякъде, защото има автобуси до всяка една точка на острова, поне тези, които сме гледали, до всеки един град, до където искате. Има автобуси, не знам защо хората, толкова много хора имат коле. И автобусът стигна от градчето до Слиема Гзаде, или Гзаде, не съм сигурна как се произнася, за 15 минути.
Гзира ли? Аз както си запазих хотела и страдаме за как се казва града. Между другото, това е първото място, на което сме били, където, когато нямаме кола, не сме лишени от пътуване. Това не е някакъв минус. Нямаме кола, даже няма нужда да снимате кола. Не бих препоръчала. Като цяло, островът е направен, но не е направен. Да се обикаля с колело би било много приятно. За съжаление, няма такава опция, защото има тесни улици, които са пълни с коле. Видях само един колоездач за 4 дена, в които сме тук. Ще обиколим малко във Валета и след това ще се насочим към летището. В същото времето е много приятно. Ние тези 3-4 дена, предните 3-4 дена, които бяхме тук, беше по-хладно, но сега вече се затопля другата седмица, естествено. Отиваме до сувенир шопа, защото съм много голяма рядкост и не мога да намеря. Видях вчера в двама, нямаше нищо. Много се чуя за че чаше, защото много ме харесват. Вкъщи имам една, но в същото време се чуя какво ще оправя. Много ме яче, в Турция не взех повече от тези очи, защото тук са много скъпи и са доста пластмасови. Вече сме седнали на кафенцето, фреш, кафе, сандвич и взех такива карти за играчите на Белот. Магните взех и тези са точно като тези къщурки, типичните, особено във Валета. Имат си и такива затварящи се дървени неща на прозорците. Изглежда доста куча, между другото доста трудно да намерите вече нормален магнит. Нормален, как казвам, готин магнит. И това е подложка, на тази пише малата. Имаме същото от азорските, малко по-различна е шарката, но е такава кръгла, по същия начин са разположени тези плочици. И ще направим цял комплектче. За последно фонтанчето. Overall беше доста готин в Малта. Заслужава се да се дойде. Заслужава се да се дойде дори януар месец, когато не става за плаж, за да може да се разходите. Дори да е януар месец, пак е готино, защото така ще може да обикаляте и да разглеждате на спокойствие. Смокинг ерията тук. Беше много готин първия път, като лечахме от Англия, защото питахме човека. Дали искаш ли тук да седнем? А там ми изглежда, има повече зеленичко, но има повече хора. И бях в Англия, дали има на една от летищата ерия за пушене и той ми каза не, никъде по света няма. И аз бях в шок, защото и във Варна имаше, в Германия, където бяхме ходили преди това, и му обяснявам, че на други места има и той някакъв такъв беше невъзможно едва. Взехме с нещо за хапване на бързо.